Здравейте, приятели! Днес ще си поговорим малко повече по темата за това дали си заслужава да инвестираме в фондове за доброволно пенсионно осигуряване. Кое е по-добре всъщност? Да инвестираме в фонд за доброволно пенсионно осигуряване или сами да инвестираме в портфели в акции? Нека да се опитаме да си отговорим на този въпрос с реални примери и с реални данни. Кое е първото нещо, с което трябва да стартираме, за да сравним тези два сценария? На първо място, разбира се, трябва да стартираме с размера на брутния доход. В този темплейт съм взел примерен брутен доход от 5000 лева, който е популярен брутен доход в IT сектора в София. На второ място трябва да разгледаме максималният осигурителен доход. Към настоящия момент максималният осигурителен доход е в размер на 3400 лева. На следващо място ще разгледаме колко са общите осигурителни вноски от служителя в процент. В този пример аз съм взел именно 13,78% като число, което съм използвал от популярен калкулатор, който е свободно достъпен в интернет. Щом общите осигурителни вноски са 13,78%, това означава, че в така разглеждания пример общите осигурителни вноски в номинална стойност в лева ще възлизат на 468 лева и 52 стотинки. Когато извадим размерът на осигурителните вноски от брутния доход, ще получим на следващо място данъчната основа за облагане с данък върху доходите на физическите лица. В този случай тя би възлизала на 4531 лева и 48 стотинки. И сега идва интересната част. Ако някой иска да инвестира в фондове за доброволно пенсионно осигуряване, то този човек може да използва данъчни облекчения в размер на до 10% от данъчната основа. В така разглеждания пример за този IT специалист, който разглеждаме днес, можем да стигнем до извода, че ако той иска максимално да се възползва от данъчното облекчение по закон, той би инвестирал именно 10% от данъчната основа в тази посока на фондове за доброволно пенсионно осигуряване, което на месечна база би възлизало на 453 лева и 15 стотинки. След като вече са изплатени осигуровките и са инвестирани средства в посока на фондове за доброволно пенсионно осигуряване, можем да изчислим новата данъчна основа за облагане с данък върху доходите на физическите лица. Тя ще бъде в размер именно на брутния доход минус общите осигурителни вноски от служителя в номинална стойност минус максимално данъчната ефективна вноска за фондове за доброволно пенсионно осигуряване. В този случай новата данъчна основа за облагане с данък върху доходите на физическите лица би възлизала на 4078 лева и 33 стотинки. Данъкът върху доходите на физическите лица по закон е в размер на 10%, а в номинална стойност при така разглежданият случай това би означавало, че данъкът, който трябва да се заплати към държавата, ще бъде в размер на 407 лева и 83 стотинки. Сега, когато сме изчислили вече и данъкът върху доходите на физическите лица, можем да разберем именно колко е нетният доход, който този примерен IT специалист би получил за месец. Като извадим от новата данъчна основа за облагане с данък върху доходите на физическите лица, именно размера на данъка върху доходите на физическите лица в лева, ще получим нетният доход, който в този пример е в размер на 3670 лева и 50 стотинки. Какво е интересното тук в този пример? Интересното е, че при така разглеждания пример, когато този човек всъщност решава да инвестира в посока на фондове за доброволно пенсионно осигуряване, всъщност той успява да направи данъчни облекчения и да спести данъци, които всеки месец на месечна база възлизат на 10% от размера на максималната данъчно ефективна вноска. В случая данъците, които този човек спестява на месечна база, всъщност са в размер на 45 лева и 31 стотинки всеки месец. На следващо място, тъй като животът поскъпва във времето, редно е да заложим и параметърът на инфлацията. Прогнозирал съм, че инфлацията през следващите години ще бъде средно около 2,4%, като начинът, до който съм стигнал до тази прогноза, може да разгледате отделно в този шит за инфлация между 2003 и 2022. Взел съм медианен сценарий. На следващо място,
Каква доходност всъщност можем да постигаме от фондовете за допълнително доброволно пенсионно осигуряване? Взел съм числото от 2,65%, като относно това как съм стигнал до това число, можете да разгледате другият ми шит. Нашата алтернатива е да получим доходност след данъци, която можем да постигнем от инвестиране в портфели в акции. Числото, което съм взел предвид тук е 13%, като начинът до който съм стигнал до това число е именно, че съм взел медианната доходност от всички разглеждани стратегии през последните ми няколко стрима. Какво би станало при така разглежданите два сценария във времето? При сценария за инвестиране в фондове за допълнително доброволно пенсионно осигуряване, всеки месец ще можем да инвестираме в тези фондове вноска от 453 лева, а именно максималната данъчно ефективна вноска за фондове за допълнително доброволно пенсионно осигуряване. А в сценария за инвестиране в акции бихме разполагали с малко по-малко средства, а именно разликата между максималната данъчно ефективна вноска за фондове за доброволно пенсионно осигуряване 453 лева и спестените данъци на месечна база от 45 лева. Защо? Защото когато инвестираме в портфели в акции, няма да можем да ползваме това данъчно облекчение, което е именно за хората, които инвестират в посока на фондове за доброволно пенсионно осигуряване. 20 години по-късно, какво би се случило с нашите натрупани средства? Стойността на вноските за фондовете за допълнително доброволно пенсионно осигуряване при така разглежданият пример биха възлизали на 143 000 лева, а стойността на инвестираните пари в акции при така разглежданият пример след 20 години биха възлизали на 462 000 лева. Тоест, на колко пари оценяваме решението да инвестираме в фонд за допълнително доброволно пенсионно осигуряване, спрямо това да бяхме инвестирали в портфел в акции 20 години по-късно, в така разглежданият пример оценяваме това решение на минус 319 000 лева. И дори да вземем предвид ефекта на инфлацията за 20 годишен период, сумата остава наистина голяма. Говорим за 198 000 лева. Благодаря ви, че гледахте това видео, надявам се да ви е харесало и до нови срещи!